И вярвам, че ти си достигнал до отговора на въпроса а, защо по такъв начин всичко, така поне по мое мнение, а, последните години върви към комерциализация на вярата, при едно преекспониране. Виждаме и дори политически лица, които се заиграват с икони, с кръстове, а сред народно населението това се появява по същия начин. То са едни татуировки, ако щеш, символи, фейсбук, корици. До каква степен това опредметяване на вярата е валидно? Само да ти кажа една скоба, може би ще е полезно за младата аудитория. Татуировката всъщност е прията в християнството и между другото, стари християнски общности, като но и коптите в Египет, мисля, че и в Сирия, се татуират. Защото това е белега на идентичността. Ама те тая идентичност я носят, разбираш ли? Това не е да си сложа кръста, защото Господ ще ме пази, да си сложа Богородица, защото ще ме. Те я носят. Тия хора дават мъченици за вярата. Аз имах невероятно силно предаване на баща и син, които губят майката и сестрата. При един от атентатите, помниш, преди време имаше в а, а, Египет, губят майката и дъщерята. И те казват, ние сме щастливи, че Бог при нашите мъченици. За такава вяра говорим. Да. Така че на тези хора татуировката някак си я възприемаш, докато на нашите първенюта, да не кажа по-лоша дума. Прав си. Но това, което казваш за да комерциализацията, комерциализацията, тя сякаш неизменно върви с религията в наше време. А, имало и когато аз правех вярно общество. Непрекъснато съм правил, когато и, има и повод, имаш и примери, а, критични репортажи. някой път съм опреквали в прекалена критичност, защото видиш ли, не може да отнемаш ти вярата на хората. Ма вярата е действие, вярата е дела. Вярата не е да си окича къщата с икони, да си сложа кръстовете, гривничките, червените конци, това пък да не говорим колко общо има с христианство. и не е ли Е, езическо. Okay. А да не говорим, че си спомням за една политическа личност, която умело комбинира хем червен конец, хем икони зад него по фейсбук лайфове. Да. <laughs> човека, така решава че така всичко ще възможно. служи на началника. И една буда е хубаво да служи отпред на бюрото и всичко <laughs> и е наред. Всичко да помага. Всичко пази. <laughs> да. Страх се <лозе>, пази. <laughs> Това така наречената еклектична религиозност. Много съм се забавлявал с а, а, има една общност на българи, мюсумани, помаци, ловчанските помаци или тетевенските и те понеже са много малко в един определен период а, религията им, ислямската беше много силно повлияна от християнството. И имало случаи, като етнолог Дарен, бабата ти обяснява как вечерно време тя е мусулманка. Обръща се на изток и казва Господи Аллах и Света Богородичка помага. Всичко на куб, да е сигурно. Или после снимах в галата Тете Венско преди години а, и ми обяснява един вярващ ми и казва, ти разбираш ли случай се казва Корбан Байрам около Коледа и дойде вика наш роднина от Турция и като видя потоците от свинска кръв по улиците, човека си тръгна, защото хората са свикнали <съпи> смесена среда. <съпи> Мюсумани, мусумани, обаче те хапват свинско и колят прасета, независимо от това, че курбан Байрама е минал. Както и <съпи> да е. <съпи> по повод за <съпи> по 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 комерциалното. Да, няма как да се отървем, разбираш. И това е това е част от ми, да, печатането на икони за щело и за нащело, под път и над път. И после ти казват, пазете, казва църковен вестник, отпечатане икона, свещен образ, не дайте да го използвате за битови нужди. Ми, добре, църковен вестник, не го ползвам. и то всеки вестник вече е с икона. Какво да правя? Няма да хвърля вестника, ще седна да изрязвам иконките, какво да ги правя, да ги складирам. Значи църквата трябва да бъде адекватна или да каже бъде така, любезни, не печатите. Ма как ще каже, като тя се лишава от основен бизнес? То не са гривнички с икони, то не са икони за, за кола, за какво вече. Е, то е като с мартениците. Абсолютно. Това само икона върху мартеница няма. Ще, ще направя ти тази, тази това... полимеризация, гарантирано. Аби, да, църквата не си е на мястото, само че тази църква виждаш, че и на и на Запад е същата. Да. Просто като сме приели иконата да ни е символ на вярата, ще си носим и извръщенията, за съжаление. А да не хващам. Да. Няма, няма, как да кажа, няма спасение от това, защото това е част от бизнеса на църквата и бих го оправдал, ако този бизнес хранеше бедните, немощните, ако този бизнес приотяваше бежанци, независимо дали ще са от Сирия или ще са от Украина, но тази църква се отнасяше като християни към страдащи хора, тогава да им кажеш, прощаваме ви всичките тия изкушения и прегрешения, правете го, но поне го правите за хората. Брати и сестри, бързо прекъсване на разговора ми с Горан Благоев, за да ви напомня, че 55% от моите зрители не са се абонирали все още за канала Чефо. Приятели, направете го. Така ще ми дадете още повече стимул да повиша качеството и количеството на видеята, а колкото по-голям канал съм, логично ще идват и все по-големи хора. Благодаря ви, насладете се на остатък от разговора. Да обърнем внимание на коледата. Коледата, виж какво представлява. Това е едно туране по моловете, едно чудене какво да се купи, какво да се изяде, къде е християнството в това нещо, защо някак си не обърнем поглед към същественото събитие около тези дати. Но защото не го носим, защото ние не го знаем, ти поговори с млади хора, колко от тях са наясно кой е Христос, какво ни ги дава. Нещо различно ли е Христос от коледния заек или какво беше там, а не коледния, в Влигденския зайк и по коледа какво беше, коледните ленчета, Не го носят, не сме ги, 30 години влязаха новите атеистични поколения, нека не се заблуждаваме. Не са воинстващите атеисти като комунистите, но новите атеистични поколения, които ако отидат да се кръстат и венчаят, то е защото традицията е такава, обичая е такъв, но те вярата не я носят. Да не Ти говорим, историк. че има, извинявай, да. чувам а, така, деца, от отиват на екскурзия, не иска да влезе в църквата, независимо, че е паметник на културата. Конкретен случай, Свети Петър и Павел в Търново, средновековна църква с уникални стенописи. И госпожо, няма да вляза, защото аз не вярвам ти отиваш там да го видиш като културен паметник, като исторически паметник, ето ти докъде стига едната крайност поражда другата. Ама това невежество идва от църквата, която се беше хванала и аз много често съм защитавал това желание на църквата. В един момент виждам, че вероятно не съм бил прав. На всяка цена държавата да вкара вероучението, преподаването на религия в училището като редовна дисциплина. Е, добре, да, ма вие не може да си задържите паството в неделя в църква, поочаквате да ми възпитавате децата в, в религия, виж, ще ги развратите повече. И добре, че наистина държавата го вежда като свободно избираем предмет, просто защото, извинявайте, но църквата не е подготвена. Нашата конкретно, българска православна църква, да отговори на нуждите, на потребностите на обществото. Другият въпрос е какво правят в една Румъния, в една Гърция. Ние сме така някакъв. Какво Странен правят? такъв. Ми работят. Гърците са доста по-вярващи от нас, нали? Мит, виж сега, те, доколко са вярващи, аз винаги това казвам. Нека да правим разлика между религиозност и вяра. Макар, че ето да, гърците имаше гръцки свещеници, които ходеха по бежанските лагери, пък там знаеш колко полуостровите имаше бежански, обгрижваха бежанци, то не християни. А докато нашите румънските свещеници какво направиха за украинските бежанци, no. редом с другите граждански неправителствени организации. Обаче, знаеш ли, Румъния първо имаше шанс още по чулшеско време да се съхрани а, вярата, защото селата останаха живи. Колкото и мизерно да живяха румънците, румънските села останаха живи. Вярата се съхрани по селата им. И между другото, румънците имат невероятен пиетет към мъчениците си за вярата от чулшеско време много канонизации има. Аз има и народни почитания на определен свещеник, да речем, мъченик за вярата от чушевско време. Ходят, събират се на гроба му огромни общности. Не е била толкова и силна индустри... индустри... по... Не, е може да е да там... била силна индустриализация, но не е била толкова силна, да кажем, колективизацията и съсипването на да. селското стопанство. И оттам вече съхранените живи села запазват и вярата. Нещо, което в България допуснахме да не се случаи и да не говорим, че ако ние сме възпитавани по времето на атеизма от вярващи баби, сегашните деца по времето на религиозната свобода са възпитавани от баби атеиски. Ти си историк, можеш ли да покажеш конкретен исторически период, в който сме били най-вярващи? Може би тогава сме били най-обединени? Не, това е доста абстрактно, защото първо, вярата е нещо много относително. Какво значи да си много вярваш през средновековието, когато, да речем, виждаме, че покрай всяко селище има църква. Ама като четем какъв недостиг е имало на книги още след покръстването, че и след това, каква неграмотност, какво значи вярата? Добре, може би как въпросът е ми да Дази, се отнесе за последните 150 години ми да, след освобождението. Да рече, дори по времето на царство България, скоро така си припомних този факт, на светия синод доклад някъде от 20-те години, че религиозното образование в България на нивото забележи на болшевишка Русия. 20-те години на 20 век. Царство България. И знаеш, че наистина а, това и така възрастни хора, които, чието родители са били учители по това време, казват, че а, една част от носителите на левите идеи, на комунистическите идеи са били учителите. Тоест българското общество още преди 9 септември е почнало Олевява. да се улевява. Да, ако щеш националните катастрофи, които ти сриват мечтата за единна за целокупна България, тоталната финансова криза, а и църквата, въпреки, че църквата тогава е правила такива неща, каквито не можем днес даже да си представим в фантазията. Да, и ми, пример. Баба ми, която ме отгледала, остава си рак 17-та година, прадядо ми го убиват при Ниш, Първата световна война и тя с сестра си, са отгледани като деца в сиропиталището, защото пра баба ми вдовица, не може да ги издържа в сиропиталище, което е основано във Видин от Видинския митрополит на Офит. Ето ти го. Благодарение ако щеш формално погледнато и неформално погледнато, аз съществувам и благодарение на този човек, защото благодарение на този човек баба ми оцелява.